4 причини защо играете билярд грешно. Да започваме. Първо, когато бялата е залепена за борда си, я премествате, за да ви е по-удобно. Това е фаул. Вместо това се научете как да си слагате моста по правилния начин, за да ви е по-удобно, когато я играете. Второ, когато направите фаул, изваждате бялата и я слагате на точката за разбиване. Всъщност, бялата може да се слага навсякъде по масата. Само при фаула от разбиване, бялата се слага зад линията. Трета грешка, която много често правите, не си слагате креда постоянно. Затова не може да оцелите и бялата. Слагайте креда задължително след всеки удар, за да нямате проблеми. Особено ако целите бялата на място различно от центъра. И последно, играете осмицата за срещуположния джоб. По принцип няма такова правило, осмицата си играете за където си обявите. Последите канала за още яки видеа.